Привет на всички! За втори път го записвам това видео. Привет от моя панелен балкон. Искам да поговорим в момента за любовната магия, тъй като постоянно получавам запитвания за събиране на двойки и подобни неща, които са в пререкания с законите на Твореца. Най-важният закон за нарушаване на свободната воля на човек, на душата. Така че аз лично не влизам в подобни игри и не се занимавам. Излишно е да ме търсите, да ме питате за подобен род магии, тъй като самата магия е в раздел тъмни магии, нищо, че ви изглежда много любовно и много светло, изобщо няма нищо подобно. Това е грубо нарушение на закона на Твореца и се наказва доста строго, като се наказва освен практика човека поръчител, както и неговите поколения. Затова силно препоръчвам да не се занимавате. Сега ще обясня в малко по-детайли какво се случва, когато се обвърже съответна жертва с любовна магия. Т.е. човека, на който се прави магия, не знае, че му се прави подобно. За него се завързват определени тъмни същности, тъмни сили, които да го потиснат и да го управляват. Т.е. става реално една черупка, ходещо зомби, което няма лична воля, лично мнение, а се управлява от съответната същност. Реално човека започва да живее не със своя любим човек, а с определената тъмна същност, дявол, демон, джин и така нататък. Като много често след определен период, след връзването на човека, за да му се прекърши свободната воля с подобна тъмна същност, човек започва да проявява негативите, които са характерни за съответната същност, започва да ескалират проблеми, къвги, свади, побоища, алкохолизъм, наркозависимост и подобни неща. Тъй като тъмни същности нямат светло изражение на нещата, към тях има само негативи, с които се предвижват. Така че внимавайте, когато искате да направите подобно нещо. Вие няма да живеете с човека, който ви е любим. Няма да живеете с човека, когато обичате, освен външността му, но и тя се изкривява след определен период, тъй като има свойството съответните тъмни същности да променят лика на човека и за определен период ще ви прилича на вашия любим, след това няма да бъде нито отвътре, нито отвън той. На сила ще живеете и без любов с някой, който реално не е този, за когото сте правили съответните постъпления. Единствено ще заплатите с трупане на карма, с определени наказания, които ще ви се стоварят на главата, както и на вашите близки и на поколенията напред. Практиците, които се занимават, те се съдят от абсолютно по-различен съд. И за тях няма какво да коментирам. Те си знаят, въпреки че го правят. Но за тях тук е рая. До определен момент. След това те си отговарят. Така че не мога да им коментирам тяхната работа, коментирам си моята. Аз не влизам в подобни игри, защото не бих нарушила спокойствието нито на мен, нито на семейството си по някакъв начин, нито на близките си, нито пък на бъдещи поколения. Единствено използвам защитна магия, която ми е дадена и ми е позволена да я използвам, когато ме атакуват. Така че за всичко останало ми е табу, няма смисъл да ме питате и внимавайте, когато си пожелавате да изкривите волята на някой чрез подобен вид практика магия, защото вие няма да бъдете щастливи и на всичкото отгоре ще търпите негативи. И не само вие, а ваши любими хора. Така че мислете преди да правите и проучвайте нещата, когато не сте наясно с енергиите, с силите, изобщо с духовния свят и с този невидим свят. По-добре проучете на няколко места за какво става и чак след това режете по ваша преценка, тъй като все пак и вие си имате свободна воля. Чао, чао за сега от мен и благословени празници!